песен да звучи тази вечер в нас, Татко. Боже, нека ново помазание да слезе върху нас тази вечер. Боже, нека ново начало да стартира в живота ни тази вечер. Боже, аз ти моля, Татко, да излееш от духът си тази вечер. И аз ти моля за онези, Татко, който още не те усещат, Татко. Докосвай сърцата им, Татко. Боже, нека огънят на Святия Дух да се разпалва в тях, Татко. Боже, да пеят, да скачат, да ръкопляскат за Тебе, Татко, защото цялата слава е за Тебе, Господи мой, а за нас единствено е радостта, Татко. Халелуя, небесни! Халелуя! Цялата слава е за Тебе, Господи. Халелуя! Слава на Бога, брати и сестри! Амин. Искам да ви кажа едно нещо, защото докато се молех в духът ми, Бог ми каза да ви предам това нещо. Тази вечер с кого имаме среща? С Господ Исус Христос. Халелуя! В Библията описва Исус Христос като младоженеца. Амин? А църквата? Невястата. Всеки един от нас, вярвам, че е присъствал по сватби, и то по много сватби. Амин? Да сте видели седяща невяста в сватбите? Коя булка ни се радва на сватбата си? Нека всеки да се изправи. Тази вечер е вечерта да вземеш надмощие над плътта си, братко и сестро. Тази вечер е вечер да вземеш надмощие над проблемите си. Тази вечер е вечерта да се покланеш на твой Господ Бог Исус Христос. Вижте, винаги го казвам и тази вечер ще го повтарям. Не е важно кой седи тук. Ти тази вечер си дошъл на среща с Исус Христос. Не е с брат Дурмуш, не е с сестра Ганка. Тази вечер ти заставаш пред Господа, твоя Бог, братко и сестро. И знаете ли, докато ви говоря, сега един друг стих идва на акъла ми. Всеки един от нас знаем за 10 вдовици, нали така? 5 от които бяха подготвени и 5 не. Тази вечер ти от кои искаш да си? От подготвените, които очакваха своя младоженец. Амин? Амин. И тогава зареди се с масло, братко и сестро. Докато сядаш на стола, ти няма как да се презареждаш с помазанието на Господ Исус Христос. Ръкопляскай за Бог. Айде, ръкопляскай за Бог. Отдай славата на Бога, братко и сестро. Тази вечер усмихни се, просто усмихни се и кажи: Боже, аз тази вечер се оставям в Твоите ръце. Халелуя! Продължаваме да хвалим Бога. Бог не иска усмих на тази вечер. Нека да се усмихваме, брати и сестри. Да дойде Святия Дух върху нас тази вечер. Забравете всички проблеми. Исус е тук.
Исус те каните. Колко радост само има горе в небеса. Усмихни се, забуди се, Исус те каните. Колко радост само има горе в небеса. Исусе, помогни ми да те хваля сега, да те хваля и величая горе в небеса. Исусе, помогни ми да те хваля сега, да те хваля и величая горе в небеса. Исусе, помогни ми да те хваля сега, да те хваля и величая горе в небеса. Алелуя! Призовава името на Господ Твой Бог тази вечер. Когато призовавам името на моя Бог, знам, че дяволът трепери и бяга. Когато призовавам името на моя Бог, знам, че дяволът трепери и бяга. Мощно е, свято е името на моя Бог, Исус Христос. Мощно е, свято е името на моя Бог, Исус Христос. Когато призовавам името на моя Бог, знам, че чудеса се случват от небето. Когато призовавам името на моя Бог, знам, че чудеса се случват от небето. Мощно е, свято е името на моя Бог, Исус Христос. Мощно е, свято е името на моя Бог, Исус Христос. Исус те обича, така какъвто си, значи